такъв празник е? А, ето, идват и другите. А, така. Ти що не носиш вино, бе? Аз нося светена вода и китка. Светена вода, светена, а нема ли си винце? Хайде, херлияте! Ой, лозе, лозе, с бяло грозде, идват узари, млади и стари. Хайде, даскале, речи ти една хубава дума, речи. Истинска кръвчица! Таз година да даде Трифон за Резан, дано, дано, пак да даде по-голям гълто глътни, че да ми олекне бъклицата. Тя е много тежка, бе! Па нали и аз това ти викам, пини, за да олекне. Хай сега да ходим на там, да видим кой ще ни кара към лозето. То по-хубаво от миналогодишното, бе! Абе, какво миналогодишно, бе? То до Иванов ден и свърши. Ама нищо, това Арне го нагласихме тая година. Хайде, момчи, да вървим и гледайте да не разсипете менчетата. Трифон е, Трифон зарезан, от векове си ти призван. По нашите земи да ходиш, лозята с берекет да славиш, бъчвите с вино да пълниш, на стопаните здраве да носиш. Дали така, дали как беше? Да, да даде свети Трифон и Бог, Бог да даде. Повече няма да пиете, да не объркаме работата, та да се върне поживо, поздраво. Ако се бием да се удряме, по-слабо е и то само по снагата, а по главата не. Беше мека тази зима, мешките не са лягали, гладни и изяли коня. Поверно ли бе, не думай. Поверно, нема кон, нема каруца. Ами сега, пеш ли ще ходим? Попе, ама аз за пеш не съм планувал. Абе аз добре, че си забравих турбата, щот сега, ако имах и турба, трябваше да я нося и щеше да ми тегне. А я виж, виж, кой идва? Ай стига бе, са и турба ли ще трябва носа? Какво си ми пече да и главата ще си забравиш някъде? Казах ми? Абе аз добре, че си забравих турбата. Какво? Забравил съм турбата ли? Не, не може да бъде. Аз нарочно я оставих, защото предвидих, че няма да има каруца. Щото ти знаеш ли какво останало? Мечките на щеска, нека мека зима, нека, но мечките не заспиват и изяли коня. Ай, Савин, какво ще правим? Нищо няма правим. Ти тая турба сега толкова е тежка, не може ли после вие скака да я донесете към лозето? Ма вие мъже ли сте, бе? Кво сте? Мъже ли сме, бе? Какво сме? Мъже сме я. Ти знаеш ли какви хора има? Какви хора? Ти помниш ли като бяхме у леля ми? Внимавай за леля ти, какво ще кажеш? Аз нищо лошо не мога да кажа за такава добра леля. Ти помниш ли като бяхме у тях? Дали сложи на масата кисели краставички? Да, де. И какво, имаше ли? Аз си спомни добре. Е, да, имаше. Туршия имаше. Туршия, ама кисели краставички имаше ли? Е, попомня ли? А, нямаше и що? Щото Калеко изпи оцеда преди да направим киселите краставички. Ека, хубава работа е направим! Сега ми кажи ти на мене, кога аз съм пил оцеда преди да направим киселите краставички? Ами ако се напиеш и това може да се случи. А, но след като направите киселите краставички мога да си пий на малко. Като свърши виното, той оцеда, нали? Дай, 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 то все си прав, все си прав. Дали съм прав, но гледайте да дойдете на лозето, за да направите суфрата. Хей, момци, да знаете аз каква мъдра булка съм си намерил. Да гледате, да знаете, да не спите, кога се жените. Той, той! Като иде на тавана, като се разрови, а тук ракийка, а там винце, мазето добре, че не налита на сланината. Не се налага и нея да крия. Ей,
такава хубава булка и аз търся бачко, Олео. Недей да търсиш много, защото додето търсиш някой друг шая. Оттам нататък пък нали живота си минава. Гледам, че бял коса може да си пуснал. И знаеш после какво е трудно да свикваш жена на стари години. Аз затова не я сменя моята от 40 години. Знаеш ли какво ми е на душата? Държа я, държа я, а те хората смениха по три. Но аз така си знам и колата не си сменям. Додек върви и додек жената вдига врава, не се бара. А кад вземе ли, не знам, тогава вече може и да я сменя. Но пак ще взема някоя такава марка, защото вече знам как да я избирам. О, чакай, че забравих на здравицата. Ха, на здраве! Да сте здрави всички, да сте живи, берекет да бъде. Я даскале тука, да гледа хубаво, да гледа даскала, какви му ми е отгледала майка България. Хем хубави, хем напети. Може да тръгваме вече. Хайде, момци, елате да свършим работата си, че то времето е гое, деня мина и ние няма да може да свършиме нищо. Мили любов, дали за това е празника днес? Тракийският бог на плодородието и виното, известен като Дионис, е предшественик на християнския покровител на лозарите, Свети Трифон. Вярва се, че с негова помощ и благословия лозята стават плодородни. Ето защо и днес ритуално ние го търсим и призоваваме. Изричаме заклинания, за да се роди толкова много грозде, че да отрупа и скрие от погледите светеца. Абе, днес, момци, трябва да разберем кого почитаме, без да обиждам никой, ама кого почитаме. Първо Трифон почитаме, Свети Трифон. А, Свети Трифон и само него ли бе? Ами Диониси, почитаме ли? Почитаме, почитаме. Ами, оня, как беше, Батхус, почитаме ли го? Почитаме. Учитаме! Е така! Ето за това ви водя с мене! Ето това са и трите страни на една и съща монета! Бачко, Олео, чакай малко! Таз монета с колко страни измисли? Нищо не съм измислил! Таз монета има само две страни! Какви? Три сещаш! Аз винаги мога да се съглася с теб, защото ти си изучил се човек. Обаче съгласявам се само и единствено, защото е сме пили достатъчно. Ти до вечера да ме питаш колко страни има тази монета и тогава да стигнем до консенсус. Може да тръгваме вече. Хайде, момци, елате да свършим работата си. Някой взел ли ножица, бе? Ето, има. А сега, где да я почнем? Като режеш, гледай да не плаче. Чурбаджията де. Все намери някой. Е, аз колко лозе съм изрязал. Да е жива и здрава стопанката.
Ай сега, колкото пръчки има по лозето, толкова бъдви в избата. Да бъде, той да бъде. Ай сега, даскале, дай ти да залежиш и дай сега да полеем, както си му реда. Колкото пръчки има на таз пръчка, толкова бъчви да има от това лозе. Ученото си е учен, добре, все ще намери какво да каже. А така, ей сега, щото да даде Свети Трифон, какво? Който нема да придобие, а който има да го утрои. А който има две, барем едното да даде на другите. А така, и сега на тоя празник калпазански яш пи и се весели. И много му не мисли. Радушка да нема. Да даде Свети Трифон мана и други болести по зята да няма. Амин, дай Боже! И да даде Трифон чужда ръка, това грозде да не го бара. Амин, дай Боже! Ето за това ви харесва, момчета. Нека да видим да не сме го сбъркали, ей! Баша на сумлика, бре и добре. А сега да си изберем цар на лозето. А сега, даскале, на теб се падна честа да направиш един разбор на събитията, който е най-умен и най-работлив, на него да дадем короната. Таз година, кой най-много вино изкара? Е, сега кой? Баш голо!